Дромомания по здравната телевизия Code Health се излъчва с подкрепата на DEA Travel. Духът на деловия туризъм. Dea Travel е изключителен търговски представител на финансовия бранд UATP, мрежа за ефтини плащания, част на собственост на световните авиокомпании. За цяла Европа, издател на картата UATP е немската фирма Air Plus. Чрез нея плащате билети за самолет или влак, за коли под найем или хотел при недвусмислена прозрачност на разходите. Deya Travel е безценен помощник при организиране на индивидуални VIP срещи или мащабни симпозиуми, международни конференции, конгреси, семинари, изложения и обучения за корпоративни клиенти. А ако искате да зарадвате някого, наградните и подаръчни ваучери за СПА и Уелнес България отново са от Дея Травъл. искала небето да се отвори и да се появи самолет, който да ни отведе до остров с изумрудено море и палми. На този остров няма да искат нито паспорти, нито разрешение за пребиваване. Тези мечтателни думи не съм ги казала аз, ами Ерих Мария Ремарк преди повече от 100 години. Сигурна съм, че те са мечти и за вас, зрителите на Дромомания по здравната телевизия Код Хелт. Аз съм Магдалена Гигова и не мога да ви обещая самолети палми, но в замяна на това ще докарам палмите при вас, без да ставате от футьойла. Бижутерът Татеоста Теосиан е поставил рекорд на Гинес <laughs> в Индия по бягане назад. Всъщност, вие сте и може би най-мотивирания рекордьорът на гостите на Дромомания, защото дойдохте специално за предаването от Варна и аз много ви благодаря. Благодаря и аз. Всъщност, вашия живот е като географска карта. Да. Варна, Нью Йорк, Флорида, Мексико, Индия, Китай. Ами, много вълнуваш живот. Как така да. тръгнахте от Варна и стигнахте до Индия? От Варна тръгнах през 87-ма и one way ticket, както се казва. И така се установих в Нью Йорк за около 10 години, от 87 до 97 -а. Работих като бижутер в една от най-големите фирми в света тогава за висока класа бижутерия с диаманти. Оттам се преместих в а, Холивуд, Флорида, близо до Майами, в друга бижутерска фирма, която ръководих пак около 3 години. След това имах моята собствена фирма, която беше разположена на две места, в Флорида и в Мексико, в Мерида се казва града, където бяха съсредоточени повечето <coughs> американски бижутерски фирми, и така. 2004-та вече започна да става малко опасно в Мексико. Въпреки, че полуостров Юкатан до, до тогава беше едно доста спокойно място. Да, беше много спокойно. Даже с... оставяхме прозорците отворени през нощта, но в един момент трябваше да се сложат аларми, решетки и реших да приключа и така. Е, значи, момент... продадохте подадохте бизнеса да. и от Индия, поне сте ги консултирали, ви се обаждат и казват, а бе, яла, е тук да работя. Точно за нас. така стана. <сък> Ние работихме фактически с а, тая фирма, която по-късно ръководих. А, казва се Тара Джулс. И а, постепенно почнах да ходя нали, за по-дълго време. И така се установих в един момент за следващите 14 години. В Индия, ние даже си говорихме преди това, че някой казва, че или я намразваш от пръв поглед, или се влюбваш от пръв поглед, обаче вие ми опонирахте и казахте, а не е вярно. Индия може да харесваш постепенно и бавно. Точно така и стана при мене, понеже вече бях поел ангажимента нали, да работя с фирмата и разбира се, че на, на много места не може да бъде хубаво. И на много места може да бъде много хубаво. Со so, постепенно почваш да свикваш с обстановката и така полека-полека минаха 14 години. А как се сработихте с индийците? Защото съм забелязала, че те имат някакъв респект към белия човек. Да. Нали, към европееца, да кажем. Но също времено пък винаги гледат да изхитруват, ако могат. Не, точно така. Но да, има някакъв нюанс на хитруване, ако мини номера. И постепенно, когато почнеш да им разбираш нравите, като почнеш да им разбираш културата, като почнеш да разбираш кастите, които съществуват в Индия, те са много и вече знаеш с кого какво да говориш и как да говориш, а те моментално, когато разбират, че Нали, има човек, който разбира от нещата срещу тях, реагират по съвсем друг начин и вече уважението. шикалкаването преминава в, в уважение. А значи трябва да намерите правилния човек, на когато да делегирате права. Така да, ли? На някои с заповед, на някой с добро. И така, управлявате 3000 души близо. Близо. 2500. Uh, в Индия, 4 завода и 350 в Китай. Гуанджао. Yeah. Гуанчжоу е едно място, където сякаш е съсредоточен <coughs> китайския бизнес. Uh, не е точно така. В uh, Гуанджао, да, има голям uh, много фабрики. Но златарския бизнес е съсредоточен в Пенил, се казва грачето, което е залепено за Гуанджао. Всички златарски фирми са там. И ние имахме там а, завод, който работеше за нас всъщност. Всички, И го посещавах. Които ни слушат, си казват, бе, този човек трябва да е голям майстор, за да може където отиде, да така да оценява труда му, че да става началник. И аз затова искам да покажа тук една маска, венецианска маска, която е изработена от вас. С колко диаманта, изобщо какви цветни камъни? Над 1300, над 1300 камъка, от които половината са диаманти и половината са цветни камъни, които са рубини, изумруди, сапфири и диаманти. А за какво я изработихте тази Това маска? Това беше маска, която послужи като трейдмарк, както се казва, запазена марка на едно изложение в Хонг-Конг, златарското изложение, което се провежда всяка година, да 18-та година. Това ми прилича малко на онези сотени по 1 милион долара, с които дефилират на финала на Виктория да, Secret. Да, тя спечели първо място там. А, за съжаление, забравих да донеса снимката на китайката, която я носеше на изложението. И, а, купи така, ли я някой най-накрая или си остана в фабриката? Тя си остава в фабриката, това беше само за, като из, за изложението. Не беше за продаване. И, и е една в света. Бро един. Един. Вие сте живял много време в Мумбай, всъщност това е било вашия базов лагер. Да. Там ли се явихте на рекорда за Гинес? Там, в квартала, където живеех Хиранандани. Дани. Една вечер събота се прибирам на 26 май нали? и гледам, има а, залепен плакат пред блока, където живеех. Има състезание за Гинес рекорд. И бяхме с жена ми и казвам, аз отивам утре. Фактически не бяхме не съм се подготвил изобщо. И така стана. На сутринта се явих 7 часа, както беше написано записаха на и започна Гиннес рекорд състезанието с най-много участници. Нямаше регламентиран е, участник, който трябва да бъде първи и да спечели състезанието, но нали имаш хъс. Булгар-булгар. Да, булгар-булгар. И <с> какво <Corporation> се И така стана. Добре, това е състезание за тичане на заден ход, без да се обръщаш не трябва да се обръща, всеки, всеки който се обърне, беше елиминиран. Има съгледвачи от... 25 а... от Гинес. И как раздават ви билетчета, за да ви броят така ли? Не. Те сложиха тези номера на гърдите ни, нали, на фанелката. Оттам може би е имало някакъв код, с който наблюдаваха всеки един от нас. Имаше дронове, на местото, където бяхме, заградено И... А то право ли беше? Право. Права отсечка на... в града, в квартала. Колко голяма беше? Ширината доста. Около... На дължината имам преди. Дължината 300 метра. И вие се класирахте пръв в добра форма сте очевидно. Еми, от 25 години тренирам всяка сутрин. Най-малко 5 до 10 километра. Наистина съм впечатлена от вашата да. форма. Помага ли това, че човек е издържлив и психически и физически при работата в чужбина? Помага много, не само психически и физически. Фактически а, умствено също. Нали? Доказано е колкото повече кислород погълниш, толкова по-добре ти работи мозъка. So, да преглеждаш документи на една фабрика, която има 3, 3, близо 3000 работници и да се занимаваш с всеки един по-отделно с техните проблеми, лоши или добри. Иска време, иска малко интелект, <laughs> с който трябва да, да, да манипулираш по време на работа. Сигурна съм, че много сте пътували из Индия, не само по работа, а и за да. удоволствие. Да, разбира се. Като започнеш от Дели, Делхи, Гоа. Любимата ми Гоа. Идеално е Гоа. И аз обичах, обичам много Гоа. А, Джейпур, Раджастан. Много места има за виждане в Индия. Само трябва да имаш време. Много голяма държава. Различни а, нрави навсякъде. Керла е много красиво. долу Южно. тип. Там ли е люлката на Юрведата в Керла. Да. Керла е красота, също много хубаво. Backwaters му казват, наемаш лодка с готвач, с еркандишън, спиш вътре, 4-5 дена в водите за токена. Да, ако езера. купувате си продукти, готвача готви и продължавате не, те, на Не, те направо ловят рибата от водата. Не въобще не си защо от лодката. Те са големи лодки, фактически. Да, те са като къщи. Като къща. Да. А по работа, Но... когато пътувате, а, как успявате да дисциплинирате подчинените си? О, сам никога не можеш да свършиш а, цялата работа. Аз имах около 20 а, менеджера под мене и непрекъснато поддържахме връзка. Сега комуникациите на тези години не са проблем. Да, особено в Индия много развити интернета и Всечко имат хиляди има. телефонни оператори. Да, няма опаратори. никакъв проблем. А, аз пътувах много извън държавата непрекъснато по а, изложения, за договори из цяла Америка. Там фактически нашите клиенти бяха предимно от щатите, 70%. Австралия, Европа. Добре, усеща ли се още? Аз знам, че правителството се опитва да заличи различието между кастите, но те са там от хиляди години. Усеща ли се съществуването им? Да, да. Видимо. Не само да се усеща. Ти можеш да ги видиш по улицата, по пътищата, по улиците. Хората спят бедните касти, които са... Да, парите. На париите. На подмостовите и така нататък. Да, това е видимо и няма как да изчезне държава почти милиарди 400 милиона почти станаха. Няма как да изчезне тази видима разлика между бедни, богати и средна класа, но средната класа напоследък израсна много. В последните 10-15 години, които аз горе-долу нали, бях там, средната класа набъбна двойно или тройно. На мен ми се струва, че в средната класа сега е модерно да имаш не повече от две деца. Да. Смята се <към> даже за едва ли не петно, ако си народиш не, повече. Две деца, точно такава е средната класа в момента. Това са по-образованите хора с едно висше образование или с завършен 12-ти клас, средно образование. Това е средната класа. А, разбира се, много народ има, който и не са стигнали до 9 клас или 8 клас, има много хора, които не са били на училище никога, но те намаляват постепенно, както аз видях, в годините. Но също времено индийците продължават да си тачат традициите, жените О, да. ходят с сарита. Даваме Рядко, само по младите хора са подънки. Покло... Не. И те ходят с сарита и, и с а, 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 курта пижама, се казва. Да. Нали? Но давам поклон пред тях. Те много се държат на традициите. Просто а, хора, които нямаш... А, имаш чувството, че никога няма да се откажат. Няма значение колко хора виждаш с, а, с дънки. Емисарито е на 5000 години и не е променено и, от толкова не, време. И 95% от жените, например, по улиците са с Сари. А вие как се лекувахте там? Ходихте в европейска болница или в аюроведична? Защото човек, колкото и да е здравно осигурен, може да избира къде да отиде. Аз имах застраховка медицинска, която разбира се всичко се случва, но от. 40 години не съм стъпвал в медицински кабинет. Да сте жив и здрав и все така да сте. Не се е налагало и не съм съчувствал по някакъв начин да, бъда, да отивам на прегледи. Со от 40 години не съм бил на лекар. Язък за скъпата застраховка. <laughs> не са я употреби. Не. А, сега ще видим снимки от мястото, където сте живели в Мумбай. Казахте, че там е чисто, което за всеки посетил Индия поне веднъж звучи шокиращо. Единственото чисто място, което съм виждал е град Бопал, столицата на Мадия Прадеш. Не, този квартал беше и, и е един от най-хай-клас кварталите, Хиран Андани, почти на 15 години, само на 15-16 години квартал, с нови сгради, както видяхте и на снимките. По-такъв различен стил от индийския. И е собственост на доктор Хиран Андани, който има и болница, която се казва доктор Хиран Андани. Този е собственика на целия този район. И се поддържа много чисто. Доста голям район, не малък район. Имайки предвид 20 милиона и повече на Бомбай, този район има около, по моя преценка, най-малко 100 хиляди човека. Един малък. Малък квартал. Малък квартал, според да, местните Да, това е един малък квартал. Фактически. Е, за Българина, като кажат Мумбай или Бомбай, е, даже не е бомбайския джин, ами Боливуд е първото, което човек се сеща. А, имахте ли вашата фабрика, имаше ли отношения с звездите на Боливуд, защото те са дами, които носят бижута? Ние имахме а, фабрика, която произвеждаше само извън tax-free зоната, където са другите големи, фир... големи фабрики. Имахме в а, центъра на Мумбай. Фабрика и магазин за специално направени, ръчно направени, индийски стил и арабски стил смесено а, бижута. Да, идваха много а, от звездите на Боливуд и също от Дубай, от Шри-Ланка. Доста клиенти. Това предполага. Казва се Роз. Едни бижута по килограм. А, това предполага. Да, бижута по килограм с много диаманти и чанта с пари по килограм, С килограми също. В брой ли плащаха клиентите? И, да, много често там в Индия е прието да се плаща в брой. А, понеже и на сватба е прието да се носят бижута на булката и даже това едва ли не е нейната застраховка развод. Въпреки, че в Индия развод много трудно. Трудна работа. Да, трудна работа. Били ли сте на такава богаташка, тежка индийска сватба, която трае с дни и струват стотици хиляди долари? Всички богаташки а, сватби траят по 3-4 дена и да, стотици хиляди долари. Да, бил съм на две или три такива сватби. Много интересно. Да, съм била един ден в една сватба, която трябваше 21 дни. И струваше 6 милиона долара. И да. си имаше, всяка група си имаше нещо като такъв аниматор, който да ги забавлява, да не им е скучно, докато дойде вечерта за церемонията. Точно така, на най-голямата сватба, на която съм присъствал, беше около 5000 човека с 6-7 различни бара и различни кухни, като футболно игрище, даже беше, мисля, че по-голяма площа, за да събере 5000 души. Правостоящи, разбираш, няма, тук-там е някой стол. И да, купона върви повече от 5-6 дена. А, Ако можеш да издържиш. <сък> да, да. Някои окапват, други се връщат, но нали, вечер започва всъщност церемонията. Мисля, че младоженците се обличат всяка вечер с лични дрехи. Да, те... А, просто ги съжалявам младоженците, понеже през деня ги държат в, а, на една сцена. Идва пастора, техния, почват а, там такива церемонии. Те трябва да правят нещо, което им казват. Аз ги гледах само половин час и избягах, понеже... Изморихте се само да ги, ги гледате. А те стоят по 5-6 часа в такава а, ситуация, което непрекъснато някой им казва да правят нещо, палят там а, ини огънчета, а, пият от ини чаши и вечерта вече започва... Пак веселба и пак са на сцената и пак ги и, гледат. Да, продължават силно е, трябва да си вземат отпуска след сватбата да си почиват. Така и правят по един месец. Добре, а когато има сватба, как си пускате работниците? Както примерно в България има няколко дни за смърт, ами там 20 дни за сватба. Не, един ден. Само един ден. Тоест значи .е. трябва да сте били на някакви по-скромни сватби. Да, бил съм. А, разбира се, между толкова хора, които работеха за мене, а, имаше и които се женят помежду си в фабриката. Да, бил съм, но това са малки сватби, около 300-400 човека. <рес> това според българските представи е да, голяма. Да. А това е огромна за, според нашите представи, но там това е много малко. Сега сте се заселили във Варна, обаче ако трябва да избирате къде да отидете така много по-задълго, къде ще изберете? Индия, Америка, Мексико, Китай? Интересен въпрос. За момента не мисля, че ще отида някъде, ще, бъде, ще, ще ходя някъде за по-дълго, след като съм бил на толкова места по света. Аз съм роден във Варна и се прибрах във Варна след толкова години. И сега само на гости. Аз Значи по 10, ние си имаме дромомания, си имаме домошар, <сък> <сък> който обича да си стои в къщи след толкова пътешествия. Не, да си стои в къщи, но вече, нали, в един момент не ти са пътува толкова много, особено сега с тази пандемия. Стана много по. Аз а, с Делта и Луфтханса съм пропътувал повече от 5 милиона мили. Значи имате безплатни билети до края да, на живота си. Да, почти? имам верно. Златни карти от двете фирми, когато работех нали, активно. Сега работя от вкъщи, всичко е лесно на лаптоп. Много благодаря. Страхотен разказ, надявам се и ние да успеем да посетим всички тези места, на които вие сте били. Благодаря ви и на вас. Донесъл съм ви един малък подарък от Индия. Това е слонче от сандалово дърво. Запоявайте. О, много благодаря. Нека да го покажем на зрителите, защото е много красиво, а после ще го помириша, понеже харесвам аромата на сандалово дърво. Да, той почти никога не си отива. А, аз го бях донесъл, разбира се, когато се прибрах тук миналата година януари. Много благодаря. Слънчето носи късмет. Точно Даже казва, че и богатство. И ще го сложа с дупето към вратата. Така се прави. Така се прави, за да донесе щастие и късмет. Още един път благодаря за гостуването, че дойдохте от Варна. Татео Статеосян, бижутер, граждани на света и убеден варненец. Какво няма една жена? Няма време, няма кой да я разбере, и няма какво да облече. Затова в навечерието на дамския празник, в Дромомания, след като си говорихме с световно известен бижутер, ще разказваме за рокли. Разбира се, ще разказваме за рокли с световна кариера. Като, например, такива, които са влачили дантела в голямата зала на ЮНЕСКО в Париж и в двореца Лаксенбург в Виена – Тяхната създателка София Борисова днес не можа да дойде, но ни изпрати своята достойна наследничка, дъщеря си Доротея Борисова, която също е дизайнер. И понеже Доротея е завършила Академията за мода в Милано, не мога да се сдържа да не я попитам какво е да учиш в меката на модата и успяваш ли да срещнеш у нези велики дизайнери, по чието етикети въздишаме, или те не ходят при учениците. Здравей, Маги! Благодаря ти за поканата. Първо бих искала да кажа, че е голямо удоволствие да учиш в столицата на Молта Милано. За мен беше голям опит, експириенс, както казват моите хора. Просто наистина страхотно чувство. Доколкото до дизайнерите, те не ходят много по университети, както знаеш. Но ние пък имахме частта и удоволствието да участваме зад колистите в техни ревюта и да видим как се случват нещата. А какво прави един студент зад колисите? Един студент зад колисите просто наблюдава процеса, как се случват нещата, организационните, грим, прическа, стайлинг. Въобще, общо взето могат да ти позволят да обличаш манекенките, но до там стигат нашите възможности. И да въздишаш. Да, и да въздишаш. Между другото, големия английски дизайнер Бен Делизи, който е дизайнер на Кейт Уинслет, ми разказа как чисто голата Естер Канядас тичала срещу баща му и казвала «Имате ли дребни пари, защото ми трябват за автомата?» А брат му му казал «Е, аз трябваше да имам е тая работа». Така че зад колисите купон ли Така е, да, определено е голям хаос, но в същото време цари и организация. Добре ти, а, когато отиде в Милано да учиш, а, там беше под крилото на големия канадски дизайнер Еди Кей, който е приятел на майка ти, създател на едни такива красиви официални рокли. А, успя ли да ходиш и в неговото ателие и въобще изобщо, а, открадна ли си за неят от него? Ами, за съжаление, не ми оставяше голямо време покрай ученето, да бъда честна. А, да, посещавала съм неговия магазин и ателието, била съм, но само моментно, така като по-скоро приятел на чаша кафе, отколкото в практика. Е, практиката в училище е достатъчно голяма. А, ние си представяме, че дизайнър, нали, седи творчески, а, рисува разни неща и после едни други хора му ги превръщат в дрехи, така ли? Или тръгвате от най-долното стъпало и стигате до рисуването? Не. А, всъщност, основата в моят университет беше шево и кройката. Това е на което държат най-много. Да знае дизайнера как може да направи всяка една рокля, как трябва да бъде скроена, ушита, видовете шевове, въобще изработката беше на първо място. След това, разбира се, идеите и дизайна е много важна част, но това да ушиеш една Семпла рокля без грешка беше приоритет. Даже спомням си, че си ми казала как учителят е заподозрял, че шивачките на майка ти слушали роклята. <съща> е, да, разбира се. Аз първите две години, между другото, си мълчах и наказвах а, всъщност, че и аз а, съм от потекло на дизайнери. Въобще това си го премълчавах. Но вече третата година с напредването на университета и на моята работа и с това, че си идвах тук и помагах на майка ми също време, но... А, така се случиха нещата, че и те разбраха и казаха, ага, аха, ясно, значи ти откъде можеш да шиеш, откъде идваш с такива идеи и така нататък. Но всъщност истината е, че аз и майка ми имаме съвсем различен съвсем различно виждане за нещата. Едни, знаеш, две различни поколения виждат по различен начин всяка една рокля. А наистина ли най-важно е да имаш добър конструктор, да имаш добър моделиер в ателието, иначе да. си и да, до голяма степен е така, едната глава нали, дизайнера мисли за идеите и дизайна, а пък вече моделер, моделер конструктора е за кройките. Той, това е най-важната част, една кройка да е перфектна, изработена по перфектен начин, също така материите да са перфектни, тогава вече и визията и роклята е на световно ниво. Добре, будеш ли ги манекените и ти с иглички? Да, буда ги. Толкова. Аз, между другото, предпочитам а, кроенето пред декорацията, ако трябва да бъда честна. А, майка ми пък е обратното. Тя предпочита декорацията пред кроенето. Обичам много и работата с клиентите. За мен това е най-важно. До сега до, до, до клиентите, до биторенките, до обуките, въобще за мен е много-много важно нещо. Ти успя да създадеш една колекция, с която казваш, че е нещо като отговор на чалгата. И аз си представях парижки шик а, или а, италиански, италианско докосване, а колекцията ти се казва Холивудски блясък. Да, точно така. Колекцията се казва Холивуд Глам, тя е за 2022 вече. Вървим Много на... надалеч мислиш. Вървим напред, да. А, вдъхновена е от а, Холивуд, разбира се, от блясъка. Дантелен дантелени рокли с много блясък, изработени с цяло дантели, голи, въобще това, което може да си представиш за червения килим. Добре, де, ами то в модата също има мода. Ако примерно 22 година блясък и дантелите точно тогава не са актуални. Ами в България, честно да ти кажа, момичетата абитуриентки са всяка изминала година предпочитат да са все по-пишни, да заложат все повече на дантелата, на блясъка, те искат просто да са по-по-май, с всяка следваща година. Знаеш, разликата от преди 5 години, когато аз бях абитуриентка и до колекцията, която в момента сме направили за 21 Sparkle се казва тя също, и блясък е абсолютно коренно различна голяма, въобще голяма разлика млад човек мислиш ли, че това идва от ковида, защото миналата година абитуриентите не успяха да се напразнуват с одния хубави рокли и сега искат да блестят? О, да, определено стоенето в къщи, носенето на пижами, анци, въобще домашни дрехи, дава предпоставката за това да бъдем по-бляскави, по-тържествени в момента, в който може да си го позволим, разбира се. И така че е определено. Абитуриентските искат да бляснат и да са под прожекторите. Искат те да са като холивудски звезди. Доколко ти е повлияла италианската мода в това, което правиш, защото тя си има един особен аромат и винаги се отличава. Дори може би само в кройките. Аз съм го забелязвала особено при мъжките костюми, не знам защо, мисля, да, че там е по-отличително. Така е, те са по-праволинени, по-основни, -по така да се каже кройката е най-също, нали. Но при официалните рокли е много различно, просто в момента, Uh, на почет повече са албанските, израелските дизайнери, пак, които са с много дантели, много пишни рокли. Италианските са си класика, разбира се. Залагат uh, повече дами и момичета, които искат да са с по-стилна изчистена визия и бягат от дантелите и блясъка. Така че аз имам и от двете в моята колекция. Не мисля, че съм намерила успешно баланса. Виждала съм бюстиета на едни, по-скоро курсажи, на едни израелски дизайнери, които просто сигурно е така тежат от камъни. Това ли се харесва сега? Ами, да, бих казала, че наистина дантелата в момента и камъните въобще много се харесват на, на младите хора. Предпочитат го, не знам дали е, както ти каза, заради чалга средите или това, което се дирижира в България, но като цяло предпочитат да са бляскави камъни. Много рядко изчистени модели търсят. Добре, ако ти сега си абитуриентка, пак ли ще отидеш с тази тъмно-синя рокля, която майка ти ти направи? <laughs> Или ще си измислиш нещо различно? Значи тя е класика. Тъмно-синият цвят е много стилен, класически доста хора се обръщат, нали, към него. Дантелата беше невероятна, с а, кристали с фаровски, абсолютно ръчно а, бордирана. Да, може би... А, дори със сигурност ще е нещо различно. Сега вече за тези 5 години и след образованието ми в Милано, стила ми се промени коренно и мисля, че ще бъде нещо по-блясково определено. Ти се докосна до блясъка и от друга страна, защото си част от моделите, които се снимах сега, нали, направихте <laughs> фотосесия. А, хареса ли ти това? били ли станала модел? Предпочитам да съм зад сцената. Uh, при моята част с uh, моделите и с uh, роклите, отколкото между манекенките. Значи за следващата колекция може би няма да участваш като модел? Ами ще видим. <laughs> Зависи, но предпочитам да съм неутрална да, в това. Всъщност ти когато си била зад колисите на големите дизайнери, това на другите може да им е било за първ път, но на теб определено не. Сигурно си присъствала на десетки ревюта да. на майка си. Има ли някаква разлика между това да е в България ревюто и другото да е зад, примерно, на седмица а, на модата в Милано? Да, има определено има разлика. Аз мога да кажа каква е разликата между световните дизайнери и между моята майка. И това е единствената, а, която е, че тя прави ревю с а, 60 туалета и 7 манекенки, а те правят с а, 60 туалета и 60 манекенки. Това е разликата. Ами аз съм присъствала на едно ревю, на което имаше 98 туалета и с нейния бяха 99. <съща> така е, винаги манекенките са между 7 и 10. Това е което навънка го смятат за лудост. А това не цари ли изключителна истерия по бързо преобличане зад колисите? Ами ние сме голям екип и сме професионалисти. От 28 години се занимаваме с това. Нейните ревюта самостоятелни са поне вече от доколкото аз мога да преборя поне 12. Така че сме специализирали и действаме много бързо. А, понеже в началото анонсирах за две ревюта на София, едното беше в голямата зала на ЮНЕСКО, тя тогава да. ми каза, че всъщност, когато и се обадила посланника, не е повярвала. Решила, че някой си прави шега, защото казвам аз не познавам този посланник и не познавам никого практически в Париж. Точно така беше, да. Тя беше изпаднала в шок и в радост и не знаеше всъщност дали да се радва или не, дали е истина или не, накрая вече когато всичко събра багажа, излетяха и осъзна, може би тогава осъзна, и на финала на самото ревю, когато я аплодираха над 1200 човека, тя тогава вече разбра, че наистина е успяла. Това беше една от нейните мечти и тя я сбъдна. А колко рок ли представи? Помниш ли в Париж? Да, около... А, мога и да те изслужа, но мисля, че бяха около 40. Тогава си спомням, че разни дами, които са такива Известни в uh, френския хай-лайф, uh, кмета на Париж, uh, имаше дата, да, всъщност кметица май. Да, точно така, на Париж. Uh, също така от посолствата, италянско, френско, руско, въобще, наистина много uh, беше отбрана публиката и беше страхотно чувство. Да, защото, uh, примерно, повечето от зрителите на Дромумания сигурно са ходили в Париж, но кулцина пък са влизали в uh, голямата зала на ЮНЕСКО. Да, така е. По същия начин е с Виена. Нали, почти няма българин, който обича да пътува и да не е ходил във Виена. Виена да. Обаче пък да е ходил и салеите на двореца Лаксембург с позволението на виенския кмет, няма много такива. Така е. Тя е просто замъка е зашеметяващ, страхотен готически стил с прекрасни градини. Наистина много добре се пасна и на нашата фотосесия, която направихме там. И кметството Радхаус също е страхотно. Залата беше препълнена. Там беше ревюто. Там беше ревюто, точно така. Беше препълнена изключително много и там имаше посланници. Въобще страхотно преживяване за всички. А това пак ли беше по на българския посланник там? Точно така, да. покана беше и тя и тогава не можа да повярва след големия успех в Париж, сега и в Виена. И много хубаво се случиха нещата за нея. София ми е разказвала, че понеже имало някаква река, е прекарвала манекенките с рокли като сватбени торти, с лодки през реката, за да ходят да снимат в Лаксенбург. Да, точно така. Добре, ти мечтаеш ли си да постигнеш успехите на майка си? О, разбира се. Като всеки млад човек, амбициозен, иска да надмине родителите си и да преуспее, да е по-добър по от а, тях. Тоест искаш още по-световна кариера, Не, така надявам ли? Надявам се, ще видим <laughs> как ще се развият нещата. Много ти благодаря, Доли, Доротея Борисова, но понеже през цялото време говорихме за майка ти, да кажем <laughs> дъщерята на дизайнера София Борисова ни беше гостенка. Тя се пресяга към световната кариера и аз ти пожелавам да я хванеш. Благодаря. Ако целта е щастие, приключенията са основен приоритет. Не мога да го успоря. Казал го е Ричард Брансън, сър Ричард Брансън. За това бъдете с Дромомания по здравната телевизия Код Хелт и идната събота от 17 часа за ударна доза имуностимулатори. Аз съм Магдалена Гигова и ви очаквам! Дромомания, по здравната телевизия Кот Хелд се излъчва с подкрепата на DEA Travel Туристическата агенция за бизнес пътувания. По ваша кройка.